Тъй, ти кабели. Здравейте, фенове на Outlet Cars! Днес ще ви представя Opel Mokka GS-Line, най-стилният изцяло електрически SUV от групата на Stellantis. Този немски звяр е с мощност 136 конски сили и въртящ момент 260 Нм. Батерията е с обем 50 кВт. При пълен заряд може да минете между 260 и 300 км. Този модерен германец е с оборудване GS-Line и разполага с доста екстра. В интериора може да откриете много комфорт и технологии, като Premium Pure панел, дигитален кокпит, 12-инчов дисплей на водача и 10-инчов сензорен център с Apple CarPlay и Android Auto. GS-Line предлага множество системи за сигурност и асистенти на водача, като LED предни фарове, автоматични дълги и къси светлини, Parktronic, задна камера и система за разпознаване на пътни знаци. Също така е оборудван с ESP, ABS и 6 въздушни възглавници. Може да не ви се вярва, но малкият германец на задния ред седалки предлага наистина комфорт. Но най-важното е ISOFIX захвати за най-малките пасажери. Opel Mokka предлага бързо зареждане до 100 кВт или от 0 до 80% може да заредите автомобила за около 30 минути. Обема на багажника на Opel Mokka GS-Line е 310 литра. Като вътре може да откриете кабел за зарядна станция. Този, както и много други наши автомобили, може да откриете в outletcars.bg, където нашите автомобили са с доказана сервизна история и доклад за техническото състояние на автомобила. Заповядайте на нашите обекти за свободен тест драйв в София и във Варна.